Tai, na galiau tiems. Пълнов камък, тракийска крепост, византийска. И средновековна е дала. И средновековна, каза колегата. Даже мина до крепостта на стотина метра. Електропровод на енергото. Кадемлията. И ждрелото. Каньона, където е издал бала. Това е крепостна стена, да сме върху нея. Значи тук е крепостната стена. Да, това е. И каманакът е. Той, тя, той е подреден. Така. Всичко е под нас. Е, там е манярка, яма има. Е. Дай да видим, какво се изкопава. И манярска яма. Точно срещу него, иначе няма се види от сега. Под права линия, тъй като се станеш, ще се вижда. Това е зида. Ето е. Много лице вътрешно. Вадили са камъни. Се извадя в мозъците, се ударя. Тапаци. И туристически маршрут има. Бяло с червено. Интересен и красив район. Това е хубавата стена. Квадратна, ама не знам къде. Не са страдали от безводие. А е тук те в тази седловина е явно са се вадили вода, защото е много влажно. И тогава е било по-ниско от това ниво, което е в момента. Пълнов камък. Тракийско светилище е имало. Срещу нас. Преди 2000 години, че може и повече. На тази седловина, тясната където е, от лявата страна, южно, канарите са е минавало, било е прохода, който лесно и са и отбранявал. А срещу нас е Иванчов камък. Как стои самичък. Вертикален нагоре, да се чудиш как го е създала природата. Тъженско ждрело, реката се чува, но от вятъра едва ли на камерата ще го запише. Забелязват със стъпалата, изсечени в скалата и проход за преминаване към тракийското светилище и крепост. А византийската е зад нас, на северо-исток, север, на север даже. Кърго стъпал. Те личат как са издялани, с времето камъка извитрява. Ниши има. Е, колегата му отиде напред. Но тук е някаква висока пропаст. Е, реката долу. В ниското. Къде са били? Пениса. Значи наклона е доста голям. Пътеката. Чертане на пътеката. Майкото, това е дяло на тук, където.
Това е ръчна, ръкотворна работа. Тясната седловина, където се заминава за крепостта. Тук не е за хора с слаби нерви. Защо ще побърка под красотата? Много има мозъл да го пада. Да. Вижда само моста. Красива гледка. От високо. Красива, невероятна. Гледка. Невероятна. Красива, тук е скромно казано. Скалите над нас. Алпийски китки цветя. Най-красивите неща са най-непостъпните места, ли знаеш? Катерача. Катерача 2. Тук е била крепостта. Паунов камък. И водопада долу. Този е друг тъжански водопад. Пътечката към пещерата. Покажи стъпалцата и сечените. Да. Мини по пътечката стои нещо. Навръщане ще мина, да ги покажа от отгоре. Те от отгоре малко не са забелязат, но и тук е пътечката. Може би... Пътечката и стъпалца и сечени има. Може би тук е бил входа или нещо такова, ама не вярвам. До тук се е пристигало и от тук да има стълба надолу или нещо такова. Не мога да ти кажа как е било. Само може и сега да гадаем и да се фантазираме. А между другото тук има още една пътечка. Теле. Да? Изсечена в скалата. Да, ето ги стъпалата. Да? Мале, те уникални хора. Те са уникални. Уникални, да. А пък долу е щерната, резервара за вода. За вода. Дълъг е 5 на 4 метра. А, повече 6 на... Или 6, казва тук колегата. Тук е 6-та 100%. Знам, защото хола ми е 6,40. Но скалата е тази изсичена, къде сме стъпили на нея. Тя не може да... Да, изкуствено загладена. Изкуствено заравнена отгоре. Иванчов камък. Ето и... Къде стърчи, там е Иванчов камък. И жрелото. Тъжанско жрело. Уникален район. Много красота. Но ми там горе, по тези джендеми горе, по тия върхове, дали няма нещо още. Снимай го. А това е поста, който е охраната, охранял, къде е изсечено. И е заставал тук, и е опъвал лъкът. Охраната на тесната. Седловина. Тя има ли един метър да е широката седловина? Не, няма. Е тук е изрязана скалата. Ето и липса е направено на времето за тракийците и охранявал. Е долу в ниското. Ето и нещо. Тесния проход. Тук има още едно за града. Ами аз видях някъде.
Бял карамфил. Балкански. Див. Див. Див като хръдинско лоб. За крепостта се именава лоела тази тясната седловина. Тази лека неглиже пътечка. И колко е тя? Тя някъде към 20 на метра. И охраната с лъкът. А ето като горе на скалата е бил. Скалата е изрязана. Както казах. Значи колегата забеляза още една пътека. От тук тръгва, стъпала е мало, но те са унищожени. Тук има прорез и е там от отгоре също. Това е ръкотворна работа, човешка работа. Изсечено в скалата. Да. То личи. А другата пътека, с стъпалата точно отсреща, където е дръвчето от дясната страна. Тук за пещерата. Не може да стигна, не за пещерата не можем да стигна. Ще видим. Ами те са свлекли и ерозирали камъни от ветрове, дъждове. Куда, бе? Горе, тук. Ето е стъпало. Uh-huh. Другото е ерозирало, пона нагоре има. Uh-huh. А е това е сечено вертикално. Личи. Била една стъпала на етаж. На тераси? Uh-huh. Крепост на тераси. Те са ходили на обмяна на опит при инките. Много пътеки са правили тези траки. Пълнов камък. И Иванчова скала. Иванчова. Пълнов камък. Всеки може да дойде, само да не е със слаби нерви.